спешна помощ. Петко Димитров! Не съм Печко, бе. Е, аз не цитирах днеска в един вестник. Той Бедров ме беше. Нищо. Чакай в интернет. Пак ли Петър си? Петко ме беха писали. А във Фейсбук? Сега е редно да ни свириш нещо. Да. Сега е редно да ни свириш нещо. Давай. А това какво спестихме го по-български? Край. Само това да е най-малкият проблем. Те на град Чутан Плоча Чаркова извън пияното, отколко вътре. На град ще го палиме там. Това пияно на колко протест е било? Това на кой се чувства? Мое. Това е роял. Да, бе. Някой готов по някой блокира да се връща. Знаеш, защото се поправя назад така. Те затова питаха, защо не се връщат, явно е за това ще ги види. Да, леко се поправя. Аз бех заврял тук и клечки, да се спомня. Къде трябва да се заврат клечки аз за наврат? Между клавишите и да се... Трябва да се свири по-нежно, не трябва да се лопа с всичка сила. Дори като има много хора да е шумно, трябва да се лопа. Даваше да му по една колона. Не, всичко става заради това, че пианистът като свири не чува от шума и не трябва да свири по-сме да чуе себе си. Ама те хората няма как да това. Можете да е само да се опасно.